Previously on Divinitas in Taiwan. Ние получихме мистериозен имейл с покана за работа в Тайван. И въпреки съветите на приятелите си, решихме да подпишем договор. Последва дълго и уморително пътуване през половината свят. Видяхме Хонг-Конг от високо и за малко не кацнахме във водата. Ще кацаме във водата. Така ние се озовахме в Тайван. Наложи се да свикваме с климата и с местната кухня. Започнахме да взимаме участие в репетициите. Увеселителният парк Ямей, в който работехме, се намираше близо до градчето Хоули, което имахме възможност да посетим. Дойде време и за първото ни шоу. На 24 юни дъждовният период все още не беше приключил. Това обаче беше денят на откриването на летния сезон. Тържеството по откриването щеше да бъде давано по телевизията и репетиции течаха цял ден. Някои от нас бяха отекчени до смърт. Нощта бавно се спускаше над паркът Ямей. С напредване на времето, ние започнахме да се приготвяме за нашето представяне. Междувременно, забелязах, че за разлика от нас, някои от местните нямат проблем с консумирането на храната. Началото на шоуто беше дадено от децата с барабаните. Забелязвате ли липсата на шапка на това момче? Проблемът бързо бива отстранен. Време беше за танцът на морското царство. Ще направим по-подробен преглед на шоутата в следващия епизод. А сега накратко. Доброто царство бива изгонено от нас, лошите. Накрая биваме победени от деца с водни пистолети. Доброто царство се радва на победата си. Шоуто завършва с фойерверки и масово поливане с вода.
Малко след началото на новия сезон, продуцентите на шоуто решиха да ни изненадат с първото ни предизвикателство. Задачата ни беше да посетим 5 атракциона по наш избор, но до следобедното ни шоу оставаха едва 40 минути. Аз и Марти решихме, че ще е забавно да отидем на гондолата. Тази идея обаче изобщо не воодушеви Андро. Не съм се возил като малък на гондола. Не. Гондолата не ни отне много време, но за съжаление с виенското колело ударихме на камък. Минахме до сега само гондолата, ни остават още много неща. И наистина нямаме време. Най-сетне дойде и нашия ред. Кабинка номер 13. Дали ще ни донесе късмет? Най-сетне сме във виенското колело, но се движи отчаиващо бавно. Не повече от 1 км в час. Няма и толкова. Гледката към Holy Shit. Спряха ни между другото. Това е, защото не е в кабинка номер 13. Пак тръгна. Май. Виенското колело изяде голяма част от времето ни. Следващата ни спирка беше залата с игрите, която е на другият край на парка. Без да губим време, се насочихме към следващата си цел. Предстои да се изстреляме с най-високата ямайска въртележка. Последната ни спирка беше малкият ролер костер.